Абе, и къде нито са изнесени с нас да се тепат? Да, далеко е, бе. Абре, пеливани, оти спрехте! Не сте бабаити! Свини сте, мохамедански нарези мази! Да, насе, оти приказваш така! Их! Ние не воюваме Христос срещу Мохамед. Учи, глава бучи. Ела, ке те фатам, ке те кълцам! Ке те носам каймана, къдънта ти! Шумлак добре, скопен парчо, манав, кръстав! И пак ви го повторвам и ви го почетвъртвам. Пущите ги близо. Да не харчите патронито. Патронито първо са малци и второ даваме му кораж на неприятел. Малци да гърмите, много да пагят. Ела ми го цуди полумесецо! Па докарай и сестра си и жената си! Па докарай къдата си, пезевек! Но! Момчета! Толкова сте ни, толкова читаци да паднат!